Здравейте хора, аз съм Мигел. Здравейте хора, аз съм Мигел и днес ще продължим нашето оцеляване. Аз малко играх, за да развия, вижте докъде съм. Това копия. Аз вълци. И убиваме сега този вълк. Чантичка! Той песе да меч. Видиш ли? Не умира. Бати вълка. Видиш ли? Фаталити. 12 месо. Браво. Я видим 33 да хапнем. Аз нямам достатъчно дърво. Сериозно. Къде има дърва? Докато отида. Ако скипна, докато отида до тези дървалата. Не мога да скипна, о боже! Като няма с това, не ако скипвам. Ето тук един пайн. Има... Бой. Симоне, тихо снимам. И плюс ти да го ни даде бати кефа. Добре. Сега да си завъртим. Не такова. Навсякъде е пълно с мечки хора. Ама вие винаги бягате от мечките. Вот. Бум. Но това е много... Тези неща, знаеш колко много дават. Вижте само. 40 животи 100 храна. На мен ми трябва още дърво. Започваме да цепиме. Сега... Хора. Ще съберем. Хора, ето събрах 10 дърва и сега е време да се върнем. Пет такива за 5 храна. Я да видим едно такова. За 5 такива. Бавно се крафтва. Да видим колко ще дава. Да, си същото. Сега ти такива си вкарваме. Колко много сега имам? Коя мечка и сега да умее?
Не ги намали. Ти го намали! Я. При такива. И готово, вече имаме. Няма да бия този. На мен ми трябват овце. Чакай. Мисля, моя махна. Ако натисна това горе камъни, трябва да просто мах. Не запазва ли си тук? Не, бати. Не мога да вървя. Хора, ще скипна докато са готови. И ето хора, готово е. Сега да си вземем още малко камък. Валим кишката! Валим това и започвате да цепите. Дай тези, за да гледам тази мечка. Пража, мечко. Сереш ли го праш? Как цепи само? Видиш ли им? Бавно се чупи малко. Аз ще го скипна. Ще събера колкото камък мога. И ето хора, събрахме 9 камък. Я като дарим това. Пайна. С това. Докато му свърши живота. Вадим нея. И почвате да цепите. Да го... И пак ще го скипна, да ми бави време на видеото. И ето хора, имаме вече 11 камък. Вълк. Чай се нахраня само. Готово. Вадим копието. И почвате. Цепене. Това вълко не хаби много. А като ви удари мечката направо, финиш им фаталити. Мечка. Има елени, аз съм ги виждал. Много бавно се им хаби живота на тези елени. И докато ги преследваш, после колко много ще трябва да скачиш, колко ще стицаш, ще тичаш само, докато не стигнеш. Ти прасе! Искаш ли се биеме? Аз съм плевам, забой мой. Хана, айнета фуд. What? Кой ме бие? Беше дума бие. Вълк. Не ме бийте. Бой. Сега си не така. Това вълк му си. Дай да се напълня живота. Даваме този вълк. Да вземем месото бързо. Ти месо и такова.
Бягам назад. И то вука ме победи. Никак няма да умееш синя. 10 месо и такова. Стига бе. Ето гледай, виж. Ей, пука. Аз търся овце. Аз търся овце. Това е готино. Да видим колко може. 34 бланки. Това е, бе. Да, я да крафнем. Докато ги крафтате, аз ще скипна. И ето хора, получихме 36 планки. Аз другото го отказах, cancel, я видим сега. 10. Я да кръвне едно такова. Ще ни трябва и една врата. Няма да стане така къща без врата. Врата за 2. Ел. Добре, плюс на врата. Това мисля, че ще ни трябва. Я видим друго. Тия бавно се крафтва. Аз имам идея каква да ми е къщата, ама мога да съм без покрив. И там да се пазя другите. От мечките. Готово, вече имаме всичко, което ни е нужно. Я видим. И хора, след малко ще се свърши. Да поставим едно такова. Я видим раничката ни. Можем ли? И тук да сложим на врата. Не може да сложим врата. Не може да сложим тук една врата. Къде може? Къде може да поставим тази врата? Вот. Тук. Може да поставим врата, о боже. А теб? Остава. Ето, аз искам тук да сложи една. Аз си тия къща усими. И е тук една. И това ще бъде целият видеоклип. Надявам се да ви харесал. Ако е така, поставете един лайк и се абонирайте за моят канал. Чао, чао!